Айде, настъпи деня. Витоша 100 е днес и след няколко часа заминавам към старта. Преди това ще ви покажа какво съм решил да си взема. Нищо особено. Това ще ми бъде раницата. Вътре ще има един мех с вода, който е около литър. На всеки пункт ще го пълня. Относно хидратацията съм си взел и електролити от Decathlon, които ще слагам във водата. Взел съм си една ветровка, ако случайно завали дъжд, пък и през вечерта, ако ми стане студено. Шапка, като изгрее слънцето. Взел съм си слънчеви очила, които ще нося само в това пликче. И челник, разбира се. Надявам се да ми стигне батерията, като сметнем, че от 4, 5-6 часа вече ще е светло, така че със сигурност ще ми стигне батерията, пък и отделно сме толкова много хора, ще има достатъчно светлина според мене. Не съм ходил никога на Витоша 100, предните 2 години много исках, но не се записвах и това ще ми е първата година. Взел съм си един слънчезащитен крем, който е такъв пръскащ, да е по-удобно. Слушалки, които ще видим докога ще им издържи батерията, и стигаме до интересното зоба. Този път съм с спонсор, благодаря на Стаси Емо, вече част от подаръка ми за рождения ден. Имам два вида гелове, този и този, който е с кофеин. Те са по 48 грама. Не, 70 грама, 48 въглехидрати. Мисля да приемам около 80-90 грама на час, което мисля, че може би е по 2 гела на час. Ще видим как е. Тествах ги преди състезанието, понасят ми на корема. Те са без вкус, но са мега добри, сладки са. Така че зоба е на лице, цяла кутийка и може би добавката, от която съм много доволен. И това е Muscle Relax. На Балканядата го тествахме миналата година с Стаси и наистина поне на мен ми действа много добре, особено като усетиш, че имаш някаква крампа или нещо такова. Едно шотче, сега ще ви покажа как изглеждат. Такива шотчета, удра се едно шотче и поне на мен много бързо ми действат. Имам 4 такива, малко по-нататък ще ги пия. Цяла седмица съм хидратирал много добре, храних се добре, днес така съм хапвал доста паста. Като цяло нямам търпение приключението да започне. Идеята е да успея да го завърша. На всичко под 15 часа ще съм много доволен. Като след 80-тия километър Сами и мой приятел ще се включи. Това е на Бистрица и ще завършим заедно. Много благодаря за сапорта. Ако стигна до 80-тия километър, със сигурност ще се отрази много добре да бъдем заедно. Взел съм, разбира се, взем си и телефона и два пауърбанка. Един е малко по-голям, другия е малък. Надявам се да ми стигне батерията до край. Ще пусна LifeTrack през Garmin. И да, след малко тръгвам, сега хапваме и ще се включим от пътя към старта. Бързо включване и от моя сапорт. Обичаме те, тати! Много ще ни липсваш! Дария, която е... Тая камерка. Тя е много развълнувана. Сега не се личи, но много се вълнува. Ще спинка и ще ме подкрепя. И ще дойда на финала да викам за теб. Да. Ще ни липси, ще се справиш страхотно. Много ви обичам. Айде, Дарио, ще бъда спинка. Айде, правим включване, да покажем как сме подредили екипировката. Преди малко забравих да покажа биячките, с които ще бъда. И коуча.
Кое му какво ще кажеш? И ще кажа, човек, да не се ядосваш, да не знаеш как сме се разправили при състоянието негативни мисли, за да можеш да не тръгнеш твърде бързо. Казваш, не мога толкова бързо и така нататък. И да ядеш сравнително често и да успешно завършване. Да. И както ти казваш в предния влог, да не хвърлям лещата. Да не хвърляш боба. Вече хвърляш лещата, човек, то е... Друг въпрос. Друг лева. Да. Давай. Ще бъде добре. Айде. Истината е, човек, че Витоша не е готова за теб. Обаче ще не си готов за Витоша след километър. Само позитивни. Добре, 70-тия, ако казвам с оптимизъм. Вярвам, с вяра. Добре. Ще бъде добре. Ще очаквам включването след състезанието. Айде, ще има. Ще има. Айде. Тръгваме, караме. Оп. Караме вече към старта. Много е вълнуващо. Нямам търпение приключението да започне. Сега следващото предизвикателство преди да започне да намерим къде да паркираме колата. Но вярвам, че ще има място за нас. Успях да паркирам и отиваме към старта. Има супер мега много хора. И е много яко. Много съм се накефил. Ще е хубаво след малко някъде леко да разтегна. Макар че да граем по пътя. Много яка обстановката. И след 5-6 часа е тука. Шегувам се. Готов съм да почваме. Айде, остава още малко. Чай, че то почна да търси лица, брат. Девет. Айде. 3, 2, 1. Не стоим на едно място вече. Стоим на едно място. След малко почваме да бягаме. Не знам дали ще видя. Минах покрай нея, може да ме видиш след малко. Айде, почваме. Минах баш пред някаква камера, не знам. Минах баш пред някаква камера, викам. Докато е назад, сигурно след малко ще ме видиш. Сигурно след малко ще ме видиш.
Айде. Да. Сега толкова съм бегали. Да сега вървиме нагоре по Байрат. Няма смисъл тук да натискаме. Добре, още малко. Общо след 10 км май ще бягаме. Айде, първо леко сътичване тук на равното. Бавничко, 7,50. Много има още. Айде, влизаме в гората. Добре е положението. Зона 2, 120 пулс. Тук вече е малко по-хладно, което е много добре. Че това беше жега. Черпа ви едно цветене. Много добре. Началника виждам някакво профиляка, колегите пред маратонците будят. Ще се включа малко по-напред. Да дигнем темпото. За сега средния пейс е 9,46 и съм на 4 км и половина. Бях първия пункт. Имаше прекалено много хора и само вода без хапване. Донапълних малко вода и продължавам. Цяло мислех, че съм пил повече вода. Тъй, че сега почвам, за да се хидратирам. 2 гела изпих до сега. След 2 минути трети. Накрая май ще побягаме малко и вземе на равното. Километъра е 10,700. Ето влязох в кладница. Направих една грешка на първия пункт. Като се досипах вода, не се усетих, че нещата в раницата натискат и съм сипал малко по-малко вода и ми свърши някъде на 20 км. Ама сега говорих с Роси и на 24 би трябвало да имам пункт, надявам се да е така. И ще си изкарам меха да го напълня извън раницата, за да мога да имам 1 литър вода с мене. Другото е, трябваше преди 20 минути да
Ям един гел, обаче не го ядох, защото като нямам вода, ще е тегаво и много сладко. Та сега продължаваме. Чувствам се много добре, много е яко. Да тичаш така в тъмното, в гората. Много готино чувство. Айде, ще има включване след пункта. Пулса е добре. Като цяло бягам с 6-7 и малко. Ама я не се натискам, защото генерално още състезанието още не е почнало. И ми се иска да мога да бягам след 60 км. Но ще видим какво стане. Много е приятничко такова. Не ми е хладно. После като изпече слънцето, сигурно ще е голяма жига. Айде да после. Този пункт беше много добре. Ядох един сандвич с крема сирене и кашкавал, малко краставици, напълних си литър и си спих гелчето, ето го бях забавил. Да, и сега малко потичваме. Ще съм много добре. Тук си е хладничко. Опа. Опа. Часовника се кара, че много бързо почнахме и ще го слушаме. Лека по лека към финала. Като цяло ми остават още 7 по 10 км. Добре. Минах и следващия пункт преди около 7-8 минутки. Ядох 2 сандвича, малко краставици. Напълних си вода. Сложих си електролити този път. Сега тук катира някакъв бъйър по асфалта. И като цяло чувствам се добре. На този пункт чух 5738 оправдания за DNF и всичките бяха различни. Беше забавно. Да. Продължаваме да видим до къде ще стигнем. Между другото почна да става и леко светло. Сигурно до час ще махнем челника. Вече стана светло. След третия пункт някакъв много лек, мега продължителен баир. Обаче го ходя бързо, защото го бягам много натварвам краката. И да, скоро да свърши, защото се движим бавничко. Но пък птичките пеят, чуват се готино. Няма нужда да се чуете къде съм. Още на това тегав баир. Да, правя крайния. 42 км. 200 метра. Официално си направих първия маратон в живота. Много съм доволен. Страшно приключение.
Продължаваме към ултрамаратона. Това изкачване, ако свърши някога, след него има спускане. Надявам се да потичам малко там. После пак има тегаво изкачване. Но оттам нататък, доколкото виждам, е горе-долу равно. И накрая е спускане. Бориме тая Витоша и тя се опитва да набори, ама ще я борим повече. Иначе е супер красиво в природата. Всичките пеят. Ще черпя едни електролити за първия маратон в живота. Сега съм с коуча под телефона, Стаси Мар. И съм на едно много яко място. Показвам. Някаква много яка поляна. Гледайте. Страхота. Ами то, повечето хора са безхраните са така. Даже не знам къде издържат водата, често. Ама тако на байерите ме взимат варят нищо. Надолу съм доста бърз на равното. Изпреварам много хора. Защото те е физика, брат. Претеглям на земята, ама нагоре, брат, ме минават всеки хора. Сега ще видим още един байер. Виждам Витоша. Проблема е, че е много далече. Айде. Километър 60. Добре се движим за сега. След малко километър има пункт. И мисля да закуся. Да хапна някакви сандвичи. Трудно се бяга вече, ама лекичко. Понадолу ще е по-наравното. Добре, доволен съм. Не е голямо приключение. Кефи са много. Остават още 40 км. При състезанието никой не бях бягал 40 км. Но на този етап вече съм ги бягал. Тъй, че не е нещо непознато. Продължаваме. Пак съм аз на 71 км. Положението след 60 км не е добре. На 61 спрях на пункта. Може би починах около половин час, смених с чорапите, дигнах с краката нагоре. Помогна моментно. Но ходилата са леш. Готино е, че са на 81 км или 82. Сами Евтимов ще се включи и ще ми бъде съпорт последните 20 км. Да, ще го завършим. Не мисля вече, че имам шанс да бъде под 15 часа. Но важното е, че ще го завършим. Иначе вече само някакво спускане. Е такова готино в горичката. Има река до мене. И е горе-долу прохладно.
Че състезанието е много яко. На пунктовете има много храна. По трасето има разни хора, които хайпват. И наистина е готино. Просто може би трябва да се тренира преди да се дойде. Но, както каза Дидо Киров в видеото от Hyrox, всеки може да дойде на трениран. Друго си да дойдеш не на трениран и да го завършиш. Още не съм го завършил, ама надявам да го завърша. Иначе говорих и с Роси много пъти, и с Таси, и с Емо. Насърчават ме, надъхват ме. Много ви благодаря за подкрепата. Наистина помага. Да. Хайде вече да е за този финал. Далечко е. Иначе като цяло пулса ми е супер нисък. Това се движа супер бавно. Имам въздух, всичко, само краката са леща, както каза Емо. Който явно от живота в Дания ме дори псува лещата. Айде, ще се включим после. Може би като се срещна с Сами. Спасителя дойде. Ето го. Възстановяваме краката. Носим лепенки, нови обувки, чорапи. Ето така. Да видим дали ни Паркиране. Оп. Ето така отзад е пункта. Ето че малко ентусиасти. Голяма работа. Продължаваме. Тръгнахме. Къде си, бе? Оба. Ще мога да се оцелим с така. Сменихме гумите. Да. Сложихме лепенки. Ето го. Сега трябва да Как се насочва надолу? завършим. А, Това не може да стои. Стои си фокусира за тебе, примерно. Така. Да. Ето го. Гърна работа. Нещо не ми се получава много. Да. След като смених обувките, положението е доста по-добре. Макар че след 5 км пак почна да боли. Айде, вече сме на 89 км. Става още малко. Добре, че Сами дойде. Да си говорим, да ме разсейва. Ще завърши това състезание, бе. Бавно и славно. До година по-добре. Повече на това състезание не натрениран никога. На Дидо съвета не става, който споменах по-рано. И така. На класа също не става, само трябва малко тренировки. км, 93. Не мога да повярвам, че сме тук. Най-голямата мъка като състезание, което съм правил някога. Но успя да го мина браво. За жалост няма мога да бягам на финала. Нищо. Още малко. Давай, Веки, виж как се викат за тебе. Жените викат. Хайде, още малко. Виж как? Около да... Виж как се кави? Киелиските сигурно викат. Браво, Ники! Аз на малко къпна.
Бързо включване. Вито 6 продължава и на следващия ден. Хубавото е, че няма нищо щупено, ни като цяло аз не съм се сам няма да щупено, но яко навихнал и глезен. Така че, така не иначе мислихме сега няколко седмици почивка, ще го почиваме и ще се оправи. Ей, голямо приключение. Айде, включвам се 2 дена след Вито 600. Уникално приключение, което още ме държи така вълнението от него. Със сигурност до година бих искал да се пусна отново, да подобрим времето с много. Но трябва да се направи една добра подготовка. Общо съм доволен от състезанието. Може би нощното бягане ми беше най-впечатляващо. Наистина беше много приятно, прохладно, достатъчно светло и просто бягаш. Беше много добре. Успях да спазвам пейса, който исках. Реално до 60 км се движих за 14 часа. 14 часа е малко. Твърде голяма аматьорска грешка да ми си подготвя краката. Образуваха ми се много големи пришки, за което не бях подготвен, тъй като на други състезания, които съм ходил, никога съм нямал пришки и проблеми. Обувките им бяха разтъпкани, имаха около 200 км, но това е част от играта. Успях да се преборя със себе си, с мислите си. Не се отказах, въпреки че на 80 км беше много изкушаващо. Днес остава едно от големите приключения, които ще си помня и беше много яко. Без малко Вито 600 да ни набори, но не успя. Сега продължаваме към следващите приключения. Като май следващото е Лъвското сърце, къде ще направим щафета с Владо и Стаси и след като ми се възстанови глезена, започвам подготовка, така че да направим едно добро време и да се забавляваме много. Изключително много благодаря на всички, които ми се обаждаха и ме надъхваха, на Роси, на Стаси, на Бейки и Ани, които също ме надъхваха, като си говорих с Стаси, за Немо, който ми звъня. Днес в тия най-тежките моменти беше хубаво да си поговорим малко, да се разсея. Много благодаря и на Сами, който извървя последните 20 км с мене. Днес, ако не беше той, сигурно на 80 км приключвах. Днес много яко. Вече знам какво и да вървиш 40 км. Преди вече знам какво е да бягаш, вървиш 40 км и само да вървиш. Така, наистина, доволен съм. Хайде, до скоро! Последно включване, за да отправя едно официално предизвикателство към Матей Маринов, най-малкият от братята Мар. Матейчо, имаш реванш за 5 км, както сме се разбрали. Средата на юли идвам във Варна, така че стягай маратонките, почвай да тренираш и ще чакам на старта. Давай, ус!